пък да не пробваме Heroes Might and Magic HD Edition. Здравейте, приятели, аз съм Дидо Ди и днес реших да играя тази игра на моите детски времена. Recently, така ли, на български, много скоро тази игра получи HD Update от Ubisoft. Ubisoft е създателя на тази игра. В смисъл, те направиха HD Edition-а. А иначе играта е от 1999 година и е една от игрите, с които аз съм закърмен. Много от вас сигурно, поне я знам, че аудиторията, която ме гледа, е около 13-15 годишни. Не знаят за тази игра, никога не са играли, но това е величествена игра. И понеже наскоро, нали, ви казвам, че получи е този HD Edition, аз реших да го пробвам. Що пък да не пробваме, да видим каква е разликата с оригинала. И да, надявам се да не са променили геймплея, а само да са направили като цяло графиката по-добра. И ако всичко върви точно и по вода, бих играл даже с някои от моите връстници, някой мултиплеер игра, това няма да забравя денонощните. Играли сме по цели дни тази игра, по цели дни тази игра. Само ме притеснява звука да не е много силен. Но ще го намалим като влезем в играта, така че се надявам сега ме чуете достатъчно силно. И имаме, мисля да ви покажа някои от кампаниите да пробваме, така че айде да почнем Dungeons and Devils. Първата кампания. И можем да си изберем да почнем с Spellscroll. Spellscroll of Slayer, магия, която знам, че не е, кой знае какво. Armor of the Wanderer, давам ми от всички статуи по едно, или и бонус импове. Почваме с 100 импа. Аз най-вероятно искам да взема армора. И ще ви пообясня малко. Вау! Има! Green and gold dragons native to the region augment their military strength. Before we conquer this region and detour our forces to Stedwick, we must annihilate these dragons. Our Kreegan allies from Eofor requested the honor of this mission. The Kreegans are fierce warriors. They will enjoy the slaughter. Никога не съм знал, че тая игра има клипчета. Супер яко. И да, приятели, това е turn-based стратегия, която имате ресурси, имате злато и главно имате това геройче и имате замъци. Като влеете в замъка, чай само да намалим звука, мисля малко. Ще направим кончетата да се движат бързо. Да се движа бързо. HD, Map, Scroll Speed, Spellbook Animation ще го оставим. Ще намалим само малко звуците, защото се притеснявам да не е твърде силен звука. Quick Combat, не искам Quick Combat. Като цяло, options-ите са същи както едно време. Това е една от любимите игри на всички времена и само като разбрах, че излязва HD Edition, просто реших веднага да я пробваме заедно. И да видим, като наценим и какво трябва да направим. Campaign Description. What is campaign? To win, you must find and kill the Gold Dragon Queen. Трябва да намерим Gold Dragon Queen. Максимум левел на героя ме е 12. Фактически на кампанията си запазвайте героя на мисиите и на следващата мисия ще играем пак с него. И моето геройче почва с ето с тази броня, която ни дава от всички статусове по едно. Има атака, дефенс, спел пауър и knowledge. Като съответно атаката я дава по-голям демидж да ви правят минионите, дефенс е по-голяма защита. Спел пауъра ви увеличава демиджа на магиите, които ползвате, а knowledge-а ви увеличава маната, с която разполагате. И всеки герой има специалности, които дига, когато получава ново ниво. Сега в момента моят герой е първо ниво и има Advanced Armorer, който ми дава 10% повече армор на моите миниони. И също така има Special, който му дава Attack и Defense с демони. Демоните. Но за сега нямаме демони, виждаме, че тук имаме един демон, който може да вземем. И имаме всеки ден може по една сграда да строим, така че разполагаме сега с злато. City Hall ни дава принципно пари. Виждате някои сгради, за да бъдат построени, трябва да построим друга сграда. Така че, за да построим City Hall, да вземем повече пари, 2000 на ден, трябва да построим Marketplace, Mage Guild Level или Blacksmith. Но аз мисля да почна да строя с този долния ред, които са миниони, които може да се купим и да се бием с тях. Така че, да видим първо, за да направим девели, какво ни трябва? Magic, Demon Gate, Hell Holy Fire Lake. Трябва ни Demon Gate. Ще направим Demon Gate, който ни дава ето тези демони, които така или иначе ще си купим. Виждате, продукция. Това е седмичната ни продукция, която правим. Всяка нова седмица
замъка не се зарежда с тези миниони, така че сега ще си купя всичките, понеже съм твърде богат. Ще си вземем всичките заедно с нас и виждаме, че имаме постоянно това е таверна, ще си купим втори герой, за да може да обикаляме повече. Надявам се да има хора, които все пак са играли тази игра на времето. Това е една от игрите, които просто съм си прекарал детството с нея. И при положение, че най-края са направили HD вариант, ще мога да играя отново или поне да си направя кефа да мина кампаниите. И виждате, не може да строим втора сграда за днес. И ще тръгнем първо с това геройче, с което оставихме един миниан само за... Ще го ползваме за скаут. Your scout report that the immediate area is rich in resources. Добре. Ще... Сега тук не можем да продължим, защото има миниани. И тук има някакъв артефакт, харпи. И сега ще си вземем нашия герой, който е... Тази... Мариус. Ще вземем Мариус. И ще почнем да обираме... Това е мина за сулфур, всеки нещо ни дава по едно сулфур. Гледахме тук, да, тук може да вземете информация. Вземаме кристалите, вземаме едно кристалче на ден мина. И вече си изиграхме нашия ход и въртваме търна на компютъра да играе. И той директно ни дава хода, понеже е много бърз. Не е като нас бавен, това какво не дава? Когато го ползваме, този пръстен ни дава, увеличава с 2 търна дурацията на магиите ни. Обаче виждаме, че с този пич няма на къде да ходим, защото насякъде има миниани и ще трябва с нашата пичка да ходим да ги бием. 1000 експиранс и може да изберем между Basic Artillery и Expert Armorer. Вземем Expert Armorer, разбира се. И тук има безплатен артефакт, който ми дава Eagle Eye Skill 5%, което е супер. Тук виждаме червена палатка. Има някъде места, които искат да си взел червената палатка, за да може да преминеш, така че... За сега, когато виждам, играта е едно към едно като едно време, само графиката е по-добра. О, и те искат да се присъединят към мен. Добре, ще ги вземем. Ще вземем палатката и продължаваме нашия адвенчър надолу. О, виждаме тук, че има злато. И втори ден също може да строим. Ще си направим следващите единици, Hellhole, които са питворди, доколкото спомням. Да. Знаех всичките миниони на изуст тази игра на времето. Продължаваме с търн 3. Този ще дойде да вземе и той тази сградка тук за бонус експириенс. Даже после ще го пратим да вземе и златото, за да не хабим хода на нашата героиня, която ще е по-добре да ходи и да се... Ще вземем експириенса, макар че голда също е добре. Сега имаме да избираме между скилове. Basic Offense 10% повече атака да имат минионите ми или Basic Logistic да върви повече героинята ми. Мисля да взема... Честно ви кажа, и двете са хубави, но ще взема логистика да вървя повече. Hut of the Mage. You enter Ricky Hut and talk to the magician who lives there. He tells you of a place near and far which may aid you in your journeys. Опа, тук като влязахме и ми разкрива картата. Така че това е добре. Ще ми трябват и тези двете мини са много важни за нашето начало, понеже всички сгради искат дърва и камъни и злато. Абсолютно всички. И следователно ще трябва да вземем първо тези две мини, понеже свършват много бързо. А останалите ресурси се ползват по-малко. Сега за да направим Fire Lake, не трябва Mage Tower Level 1. Това е сграда, с която има магии вътре. Можем, като дойдем с героя си, да научим следните магии. Bloodlust, Magic Arrow и така-така Stone Skin. И въртваме хода. Вземем с този печага. Второ ниво е така да се вземем. Ще вземем златото с него и ще разкрием тук надолу какво има. Нашата героиня ще вземе тези... Може би ще забавя скоростта на героя ми. Е така да мога да виждаме все пак как върви кончето. Да е по-интересно, защото за никъде не бързаме. Ще отида нагоре да взема дървената мина. Но преди това ще се бием с тези горгони. Аха, и да се оправим настройките вътре в... О, всеки път ще има такава музика толкова дълга. Сега първо да ми се движат бързо минионите. Spellbook Animation. Grid. Statistic. Може би ще... Добре, ще оставя. И сега, това е битката. Това са нашите миниони, това са те. Всеки един миниони си има спид. По спида се решава кой първи мърда.
има damage, има атака, има всичко и следователно имаме да паснем, като да дадем defend, да си пропуснем реда на героичето на това, дето в момента е да вземем бонус армор или просто да изчакаме. Аз ще изчакам с всичките, защото те ще тръгнат да върят към мен така или иначе. С импа ще слезем тук да предпазим нашия стрелец, този е стрелец и виждате може да стреляме по... Що не ми показва демиджа? О, статистикс имаше уж. Ха. Ето. Имаме 12 шота с тоя и от 17 до 13 демидж може да направим. И следователно ще стреляме. Направихме 10 демидж. И сега ще паснем, защото не стигаме. А не искаме да се приближим и те да ни ударят. Искаме първо ние да ги ударим. И сега пак чакаме да дойдат. Общо взето това са битките в тази игра. Сега с този ще стрелям по горния. Е, убихме го отведнъж, а с 73 импа. И победоносно първата битка спечелихме. Ха-ха-ха. Тук няма нищо за обиране, но ще минем през замъка да си вземем още армия. Да си направим фарлейка. Имаме вече ефрити, приятели, джинове, които са много силни. Но най-силните са нашите дяволи, които ние може би ще успеем да направим, ако намерим две меркюри, където има тук меркюри. Така че ще пратя директно моето човече да събира на новия ден това меркюри. Охо, точно 5, супер. Не знам дали ще ми стигнат, ще ми стигнат ресурсите. Направихме си и дяволи, най-силната единица на нашата раса. Даже може да си купим един дявол, супер. И отиваме да се биеме, защото златото ни превърши. А когато нямаме злато, не е много добре. Защото нищо не може да си купим, нищо не може да строим. О, спайглас! В този съндък намерихме артефакт, който ни дава да може да разглеждаме повече. Е, тук има замък. Охо, трябва да го обера втори замък, ще получавам повече пари. Звучи добре. Но преди това да пребием харпията. И ще се сбием с тях, защото всеки път, когато се бием с тях, получаваме експириенс на героя си и ще изчакам да дойдат насам. Тези харпи имат специално умение Strikes and Return и No Enemy Retaliation, което означава, че ако ме ударят, се връщат и моето миньонче няма да удари. Също така има 14 живот. Аз на тези ще им направя 28 на 57. Това означава, че ще убия най-много 3 или 4 харпи и с един удар, затова ще изчакам. И ще вървя с многото импове надолу. Този господин чу ще стрелне тук. Това ще пропусне, това вече ще удари, защото най-вероятно ще ги убия и ще остане едно. И сега с дявола също няма No Enemy Retaliation, не му отвръщат когато удря. Ето, даже втори път ще ударя. Видяхте харпията удари без също да я отвърнат, което е доста неприятно. Но като цяло ще спечелим тази битка без много загуби, тези знаеш няма смисъл да ги местим. 2 импа загуба, което е окей. И ще вземем тук тези ресурси. Целта ни е да убиеме... Каква беше целта? Да убиеме Gold Dragon Queen. Така че малко по малко се развиваме. Ще вземем злато този път, понеже сме доста бедни. И още една битка ни предстои с 18 грифина. Повечето миньони си имат собствени работи. Е сега това Unlimited Retaliation. Колкото и пъти да го ударите грифина, толкова пъти ще отвърне, стига да не е миньон, който няма retaliation. И нацикам дубове между другото, за да чакам да дойдат към мене. Виждате, има разлика как ги стреляме. Сега е права стрелата, което означава, че са по-близко до стрелеца и прави повече демидж. Остана на 6. 54 ще убия най-вероятно 2. И ще убия сигурно още един. Да, и сега с дявол ще бием по този на 9, който е, защото трябва да почнем да го убиваме. И тези просто импове ще ги оставим като сакрафайс. Ще изчакаме първо. Охо. Многото импове не прощават. Не успя да убия, остана едно. Загубихме 10 апгрейден импа, но не е краят на света. О, basic air магии. Това ви прави... въздушните магии да са по-силни и има една специална магия наречена Dimension Door, с която може да се телепортирате. Ако имате въздушни магии на експерт левел, може да ползвате 4 пъти Dimension Door, стига да имате мана. Ще вземем този
Idol of Fortune и ще продължим нагоре. А сега да видим какво да строим. Сега трябва да строим цитадела, но нямаме пари. Цитаделата не прави по-голяма популация да имаме. Но понеже нямаме пари, ще построим маркетплейс. И ето го компютъра, видяхме го компютъра. Който се намира тук. Ето палатката, червената палатка, която взехме. Ето тук е фактически компютъра. Червената палатка, която взехме, трябва да отворим тук, за да вземем зелената палатка. Малко като пъзел. Интересно. Ще имам с това герой, ще натръгнем натам, за да търсим злато главно. Построих се дяволите, но сега малко има проблеми с... Ох, те тук няма да ги сбия, защото са силни, тези горгони. Тази сграда ми позволява да... Да, Хилфорд, ми позволява да се апгрейдвам миниените безплатно, така че най-вероятно няма да строя никакви миниени втори левел. А сега ще построим цитадела. Виждате сега, хоп, как подскочиха всичките, с малко стават повече. На новия ден ще имаме по-голяма популация. Тук има крипта, в която може да се сбием и да вземем ресурси, което е доста добре, защото сега ще го направя. Трябват ни пари. Да видим какво се пази в криптата. Никой не съм играл тази игра с музика. Виждате, това не е героината, но е готина. И тези ще са доста голям проблем, тези вампири. Затова ще ги запукаме още от сега. Проблемно е, ако този вампир дойде и застане до моя стрелец, защото няма да може да стреля моя стрелец. Или тези скелети също така. Айде да видим 4 ход, но 2, 3, 4 не може да стигна до моя стрелец, така че не е голям проблема. Ще изчакаме за сега. Стой при седа, ще ударим по тях, защото и зомбитата идват, и тези вещици идват, 18 живот имат вещиците. Аз правя само максимум 140 демидж, убих 5. 5-5. Време е с дявола по тях, защото трябва да умират. Тези апгрейдани по най-вероятно ще си умрат и те, но какво да направим? Надяваме, че зомбитата ще дойдат по-наблизко. Не стигнаха там, докъдето исках, но не е проблем. Така не, че стрелеца ми ще дойде още един път. Ще дойде още един път. Но, директно с инпоите ще ги покусим. О, даде ми и късмет. Когато ви даде късмет, сега ще ви покажа какво прави късмета. Оха, пендант. Destroy undead. Но, аз нямам нужда от... Този, защото моите не са undead, така или иначе. Ето късмет какво прави. Дава двоен демидж главно. Пишеше го някъде, не знам тук. Неверлъки пък ми дали късмет, не знам как се случи това, но както и да е. Продължаваме да събираме ресурси и да строим същевременно. Сега, понеже скоро няма да има нова седмица, ще гледаме да построим City Hall, за да получаваме повече пари. И не трябва Blacksmith, за да го направим. Нов ден. Виждаме тук Games, който не е толкова нужен, но ще го съберем все пак. За нашата раса, която играем, имаме нужда от Меркюри най-много. Така че, оха, супер. Тук няма път. Трябва да дойда да взема този замък, защото ще ми дава бонус пари, което е много добре. Виждаме тук обаче пазят Lots, Beholder, които са стрелци. И няма да е никак лесно да пробием тяхната защита. Следователно продължаваме на тук да разглеждаме какво има. Това ни дава за следващата битка. Едно късмет и едно морал. Аз сетих от тук, взех късмет за една битка, така че оттам дойде късмета ни. Сега ще тръгнем тук нагоре да разкрием. Тук има някакви, които може да се сбием. И ми трябва 500 злато, за да построя City Hall, но нямаме. На следващия ден ще го построим. Този компютър се върти тук, много интересно, още геймс. Тук има мина за злато, която всеки ден ще ни дава бонус злато, също ще е добре, ако дойдем да я вземем. И тук има замък на компютър, така че ще погледна тук какво има. О, този артефакт ми трябва, така че ще го вземем. О, още един замък. Това е замъка на компютъра. Не се пази от почти нищо. И сега ще се сбием с първи истински. До сега бяха неутрални миниените, а сега вече първи истински. Бой! Ще изчакаме тези пикмени да дойдат насам.
Тази игра от 1999 година, приятели. Няма ти си да представя колко много съм играл просто. Това ми беше любимата игра на времето. Сигурно хиляди часове сме играли с моите приятели. Като бях малък, ходих на компютърните клубове и гледах как батковците играят на тази игра. Бил съм сигурно 10 годишен. Да, толкова съм бил, когато е излязла тази игра. И вземем Logistica Level 2. И можем да преспим тук в този замък тази вечер, но не можем нищо да спрем. Виждате, понеже е кампания, защото ме така силно не можем нищо да спрем. И ще качим горе нашите миниони. Принципно, когато сме с миниони с най-много спид, нашата героиня получава повече спид за новия ден. А тук в този замък ще построим City Hall. Ще получаваме вече по 2000 злато на ден. И нов ден, нови срещи. Най-вероятно този компютър ще дойде да ме бие сега. Виждахме го от тук, видях го. От тук ли слезе? Ето го компютъра. Сега ще отидем да го погледнем. Виждате, вече имаме плюсче на хода. Но е само за този ден. Понеже смъхме само един дявол, който беше много бърз. И следователно... В криптата ще влезем. Като влезем, не намаля морала супер много. За една битка обаче има... Айтеми. Виждате, минус 3. Понеже съм визитнал томбът на... като лош късмет. Но това не ни пречи. Сега ще видим какъв е компютъра тук. Виждаме, има няколко елементала, няколко, до 50 гремлина и севера от джуджета. Мисля, че ще се справим с него. Герой срещу герой, приятели. И какви са ни опциите, като играем герой срещу герой? Може да избягаме, може да се предадем и да платим злато. И да видим сега какво ще стане. Чакаме го той да дойде насам. Защото ние не сме така глупави да се приближим напред, да не удря за без пари. Принципно в момента тая мисия е на най-лесното, затова всичките минии върват напред, но ако дигнем трудността, което ще стане в следващите кампании, миниите почват да са много по-умни. Той ми пусна магия Slow, която ми намаля скоростта на дявола. Вместо 11 спид, виждате в скобичките имам само 8, което не е никак добре. Но нямаме голям сбор, ще чакаме тези да се приближат. Дявола може да удари и да избяга горе, да удари другото, защото на него не му се връща, както знаете. Най-вероятно обаче той ще тръгва към мен. Да, виждате тази магия Magic Channel. Крада му от всеки път, му крада от маната, когато пуска магия заради този имп. Ще се приближавам към него, защото трябва да внимавам да не убият дявола, но той съм взели 5 живота само, така че не е проблем. Той ще се справи, той е корал момче. Трябват ни още дяволи обаче, така като гледам. Ще убием джуджетите. Ще убием и този, ама ти много тридем, ще правят двата импа горките. Горките импове. Тези защо няма да стигнат за боя даже. И победихме героя. Убихме го. Дайде 928. Експириенс и никакви ресурси, което е тъжно. Няма значение, продължаваме напред и нагоре. Сега, трябва да построим това със сигурност преди да е дошла края на седмицата, така че ще събера ресурси за него. И нека новия ден да започне. Не съм се представил, че ще играя някой път тази игра отново така. Но мисля най-вероятно да мина всички кампании, защото страшно много ми се играе. Много обичам такива игри. Едно време поне, сега вече трудно бих играл, новите Heroes съм ги пробвал и защо не са ми интересни. Винаги се връщам към старото и към опипаното. Ще вземем това и най-вероятно ще дойда да взема и този замък. Да го оставим без замък с компютъра. Вече ще получаваме по 2 дявола на седмица. Ние имаме тук имаме популация, която можем да си купим, но за сега няма да я купуваме, защото не трябва злато. Не, то сега си вземе замъка. Трябва да му го позволяваме. С този пит ще отворим палатката и ще вземем следващата за следващото ниво. Най-вероятно няма да ми стигне времето в този епизод да мина цялата кампания, но отгоре я пробваме играта, така че още не такива ще се сбием. Отгоре пробваме играта, така че най-вероятно след тази битка ще превършим с епизода. Чайте да видим първо как да изиграем. Ха! Стреляй. Ще открадна маната. Ще гледаме сега с нашите стрелци да убиеме неговите 3 стрелци. Супер.
Ех, то стигаше до там, но сега не стига, така че ще го преместим. Те изобщо няма смисъл, те са един само. И ще бием първо по джуджаците, защото са много прави. И ми дари морал току-що, което означава, че мога да ударя втори път. Ха-ха. И директно трети път, защото идва новия, новия ход. Шлец. Спейс. Шлец. Бой. Люк. Убихме още един герой, той ме уби един от тези, което няма проблем. Basic Wisdom. Позволява ни да учим по-висок левел магии, което е супер. Ще сляза надолу да взема новия замък, неговия, който видяхме. Тук ще можем да построим скоро капитол, да ни дава по 4000 злато на ден. На новия ден ще можем да го построим. То се тръгва надолу, иска нещо да ми каже най-вероятно. Аз в отговор ще му взема и третия замък, но не мога да стигна още до него, така че на новия ден. Колко са? Лоц и пак доста са. Ще оспорва на битка, но ще успеем, сигурен съм. Може да имаме няколко загуби. Най-вероятно ще искам да направя разместване в своята войска и да сложа стрелците са по средата, да могат по-лесно да стрелят. А! То пак иска да си взема замъка. Ще се караме с него. Монах. О, да, този монах е на спел пауър. Добре. Сега да видим. What's back? Ще се сбием, разбира се. Сега. С тея дяволя ще изчакаме, а с този зим ще го пуснем за примамка, да може този да стрелне по него и да се изхъби стрелбата, която ще е супер. Само че той решава стреля по други темпове и уби 4 от моите темпове, което е малко тъжно. Аз ще стрелям по тези стрелци. И сега, понеже ще ударим два пъти първо с дявола, ще ударим тези и после ще отидем да ударим стрелците, за да не може да стрелят. А така. Той изобщо няма да удря. За да не може да стрелят, приятели, което е важно за мен. От тук нататък вече е доста лесно. Нашия дявол. Един дявол ги размазва общо взето. Най-силната единица все пак е на нашата раса. Хайде. Взехме и този замък на господин компютър. Така да видим какво има вътре в него. Има някакви стрелци, които аз ще купя да пазят. И нищо друго имаме тук. Още различни неща, които мога да взема. Искам да взема сякаш този артефакт, честно да се кажа. О, тези искат да ми се присъединят, но аз не съм... Не приемам, аз приемам само дяволи в моята армия. Уху, 46 пикмена. Тук ще е доста интересно. В смисъл, ще ги размажа както обикновено, но... Трябва да внимавам. Мога да ударя сега и да се върна. Макар че няма смисъл, директно мисля да ги... Колко живот ми взеха? 17. Трябва да ме ударят 10 пъти, за да ме убият един дявол, така че... Не мисля, че е проблем, приятели. И да, така като гледам HD версията на играта, няма никакви промени. Главно само резолюцията са оправили, означава... Дано са оправили, по-лесно се прави мултиплеер. Най-вероятно сега ще пиша някой приятел да играем. Но преди това да изберем какво вземем. Basic Intelligence. Increase your hero normal maximum spell power. Което ще рече, че ще имаме повече мана. Така и не си купих книга, за да ползвам магии, да ви покажа магиите, но както и да е. И да, приятели, ние пробвахме играта Heroes Might and Magic HD Edition. Надявам се епизодът ви е харесал. Аз ще се щупя да играя сега, така че... Ще се видим в следващия епизод. Чао, чао! Пътно почувствам после. Сега гледам как ще се стана на тази. Това е целта. Аз съм Турманяк.